Здравейте хора, аз съм FreePlay, с мен е Софиен и днес ще играем Skywars и нека започваме. Нека да влезем на коя арена? Но най-горе най-лаво. 6 човека? Не човек. Не. Виж ли го това 5 от 8-1 там? Да, ама аз не съм влязъл чак. Аз не съм влязъл. Той в момента е 6 от 8. Аре, двамата... не те запълня. Да. Добре, ела най-горе най-лаво. Те ще се запълня. Да. Най-горе. Те ще се съберат. Така ще сме и един до друг. Да, така. Да, ето. Не, може да само ние двамата. Не бе, сега ще дойдат. 10 секунди. Ето. Пазах. Почнаха да валят. Добре, гласувай за общест. Той не ти дава за нищо да гласува. Дава. На мен не ми дава. Виждам всички гласуват. Я виждам ли гласувам в чата, бе? Какво? Не. Да. Аз гласувам за общест. И да знаете, че аз като умра, ще спирам да снимам и пак ще започвам, само това е някакво изключение тук, защото да става хем по-малко минути, хем да не чакате. Диамантен честплейт. ДНК меча, нашия любимый. Шарпет? Най-мощният лък за Skywars. Аз имам Ender Pearl, айде вземи. И аз имам 2. Айде срещу на център. Само да се ориентираме. Не го оцелих то. Ти целиш ли ги, бе? Това ти си там, нали? Я видя ли съм близко. Ти си до мене. Аз дали ще го бутна. Те са двама там. Той ще телепортва да се да. Още по-лесен ще ми е там. Те не мога целиш. Аре! Много цели го, бре. Още им пъти ще се свъркам. Центъра ли е това удък? Няма да викам да се телепортна да го убия. Ти иска фармър си. Имаш една ендър. Какъв е то, бе? Убий го, браво. Браво, браво. Аре на центъра. Той имаше лък. Ела да му... На 30 път аз ще пазя. По-скоро ще ти казвам дали има човек. Искаш лъка ли? Да. Дави. Не бе, не така. Бързо. То го оцелих. Да, браво, бързо. Бързо набеждавате, скачи. Така. Ще телепорта не може, хиляда какво. Телепорта. Не! Нищо, убий го, той умре. Не може да телепорта. Помощ. Чакай, целя го. Може да сбутай го. Ето го. Падна. Падна, аз ще умра тук. На мен нещо Ender Pearl-та не ми се телепортна. При тебе съм. Аз го бия горе. Той пусна лава. Да, знам. Той има много силен лъка. Аз умрях. Добре, хора, като влезем на друга арена, пак ще започнем клипа. И така, връщаме се отново. Аз имам не лошайте ми. Имам 2 Ender Pearl. Браво. Имаш ли Ender Pearl? Не, обаче имам меч Шарпет. Вече имам една Ender Pearl. Добре, среща на средата. Аз съм на средата. Аз съм на... Не точно на средата. Ела, помогни ми. Мощен лък. Помощ, ето те, бързо ви. Чакай. Аз имам мощен лък, виж.
Виж? Браво, браво. Казвам ви хора, това е най-мощният лък, който съм имал на Skywars. Си го кръстихме мощен лък. Идва, има един на средата, помогни ми. Телепортна се Сендърпа. Уби го. Убите! И го. Браво, ела тук под водата отдолу. Добре, аз вземам горните често, ела. Може да има още То на долните има по-хубави неща. Аз съм вече фул диамант. И аз съм фул диамант. Един ми идва, помощ. Не мога сега. Има един отгоре. Убийте! Убийте! Отгоре. Ето го! Убий го, моля те. Той е процелек, хако. Хайде, Браво. Горе има... Моли си, не знам какъв е това. Горе има супер лък. Мощен лък. Идвай горе. Аз имам мощен лък. Ще взема год. Вземи мощния лък до атка. Да не го вземе някой друг човек. Да. Аз ще ги мета на земята долу. Аз там, ако идва някой. Това да оцелят мощен лък, как се работи. То ще го целя там. Убий го човек. Той му трябва да умре. Айде, чао. Това беше, спечелих. Да, бро. И така, хора, спечелих. Може би ще направим Следващата ще играем още една игра. И може би това ще бъде. Добре, къде да влезем? И така, хора, връщаме се за втората или третата, или не знам. И така, не лъжайте ми. Моите само някакви ураженки. Не са лоши, човек. Аз нямам арма. Аз нямам само панталон. Извинете за момент, нещо се загледах. Аз съм на вторец. Брудвах се. Аз съм към това. Къде ти? Аз съм на средата, обаче има човек с Един му там да сметним. Да, с този хубавия лък има такъв. То ми направи знак ним. Не му приемай. Не, аз му направи знак ним и ще го убиеш, му взема ето. Ти ли си, бе? Нема да се телепортни там. Преснах го. Браво. Аре само прикри. Човек с този мощен лък и него го пръсна. Аре, ла, покриваме. Чакай, че съм затруднен. Бързо. Браво. Така. Нещо друго? Не. Аз съм зад това. Ето го! Това си ти. Че ти дам майта ми, човек. Аз безикам. Ето, метнах ти броня. Де? Там. Да. Аз имам от то хубавия лък, човек, сега. Добре, браво. Има един отгоре шипа. Къде си, бе? Горе шипа. Има мощен лък. Скочи до там. До там оправя. С лъка, човек. Убий го ти заради мен. Дали? Ще го убия. И той ти се отгоре с лък. Виж ли къде? Избота го, браво. Ще паднеш. Спасих се! Не! Бързо! Умрях. Дами и господа, умрях. Това се радваме заради клипа, защото по една игра. Това ще е клипа. Надявам се да ви харесва. Благодаря, че бяхте с мен и чао!